Всички искаме да изглеждаме добре през цялата година, но това желание се засилва, когато навън започне да се стопля. Лятото скоро ще е тук и е необходимо да побързаме, ако искаме да се чувстваме добре в банските. Истината е, че хората с идеална фигура отделят много време в грижи за нея. Ядат правилно, правят подходящ избор на меню и спортуват сериозно. За намаляване на апетита и отслабване може да се използва един от алтернативните методи, какъвто е акупунктурата. Причините за недобър естетичен вид на фигурата могат да бъдат няколко. Ако изключим проблемите здравословни, хормонални, където трябва да се действа интегрирано с традиционната медицина в повечето случаи по преценка на акупунктуриста и при така позитивна нагласа от страна на пациента. Когато става въпрос за повишение на телесната маса, причинено от в повечето случаи повишен прием на хранителни вещества, небалансирано хранене и в голям процент от случаите намалена или липсваща двигателна активност, акупунктурата намира своето място в аспекта потискане на апетита. Това се осъществява по различни начини, най-често прилаган от които е класическата акупунктура или метод на иглобождане. На пръв прочит стряскащо звучи, не всички пациенти са склонни да опитат, но отново намесвам българското законодателство, което е сложило рамките по отношение на размера, дължината на иглите. Има различни варианти, където в случая ние тук в Центъра по източна медицина на Медицински университет Варна работим с изключително щадящи и безопасни игли, силиконизирани, няма опасност да се щупи игла. Разбира се, това е микроинвазивен метод, но при адекватна нуст от страна на лекаря, който работи, рисковете са минимални. В акупунктурни точки, по предварително изработена рецепта, която е индивидуална, може да включва според различните школи аурикулотерапия, тогава когато се будат точки, разположени в съответните проекционни зони на органите на ушите, или корпоралната, тогава когато точките са, както в случая, по тялото. Съществуват и така наречените майсторски точки за потискане на апетита, които са отдалечени точки. Възможно е пациента да има допълнителни симптоми на общо неразположение. В повечето случаи е необходимо да се балансира функцията на храносмилателната система, което се осъществява посредством акупунктурата. Т.е. ние елиминираме възможността и това е една успешна алтернатива на приема на медикаменти за редуциране на тегло и потискане на апетита, чайове за отслабване и всякакви други продукти от този род. Колко са точките за потискане на апетита? Точките за потискане на апетита според различните школи са различни на брой и по локализация. Съществуват няколко, които преди малко споменах. Това са майсторските точки, които имат за цел релаксиране мускулатурата на гладката мускулатура на червата и потискане на апетита. Другите са за по-скоро общо въздействие върху организма, тонизиране, релаксиране, т.е. чрез акупунктурата се създава възможност за едно общо въздействие, мощно придаване, отнемане на енергия и балансиране на организма. Започнете от главата, защо? Защото там се намира най-важната точка, наречена на непрофесионален език антена, с общо релаксиращо действие, тя е с много показания. Аз лично си я включвам в рецептура, за да мога да предразположа пациента и да го накарам, помогна да се отпусне и да възприеме процедурата не като инквизиция,
а като една чудесна възможност за релаксиране. Тоест няколко ефекта посредством иглообождане. Еднократна ли е тази процедура? О, не. Погрешно е да се смята, че само акупунктурата ще доведе до очакваните резултати. Добре е да се направи в курс от 10 до 15 процедури. Дали ще се повтори, това зависи от преценката на лекаря и нагласата на пациента. 10-15 процедури през какъв период от време? В зависимост от това как ще се изготви схемата на лечение. Понякога тялото има нужда от още. Това са думи на пациенти и се налага да направим в рамките на 10-15 дни повторния курс. Но имаме нужда от други две оръжия в постигане на целта, избавяне на фигура. От една страна това е хранителния режим, т.е. пациентът ни е погрешно да смята и да очаква, че както си лежи набоден под въздействието на иглите, той ще постигне перфектната фигура. Това е невъзможно, нашата цел е ясна, ясно поставена в самото начало. Казваме, че работим за потискане на апетита и от тук вече чертаем общо заедно с пациента посоката. Той поема своята доза отговорност и препоръчваме двигателния режим също. Другата страна на проблема, на разрешаването на проблема, тъй като много хора не предпочитат класическите фитнес упражнения и кардиотренировки, бихме могли да предложим с цел повишаване на мотивацията и неговото активно стимулиране, неговото активно участие в процеса. Друг тип упражнения с фитбол или швейцарска топка, които да се изготвят индивидуално. Пациентите могат да работят групово или индивидуално, насочено към съответния проблем. В случая повишаване на повишен апетит и извайване на фигура. Освен това, за да се постигне ремоделиращ ефект върху фигурата, бихме могли да прибегнем до естетичната кинезитерапия, като приложим мануален дренаж, лимфен, масаж тип антицелулитен, които имат своето значение, подобрявайки кръвотока и лимфотока и постигаме изключително добри резултати по отношение на естетичния вид, на тонуса и на самочувствието. Пролетта настъпва, нашият организъм се събужда. Мануалният лимфен дренаж на лице е една чудесна процедура, която можем да приложим за регенерация на нашето лице, тяло, на нашия организъм като цяло. Освен благоприятно въздействие, видимо, имаме и въздействие върху психоемоционалното състояние. Това е една релаксираща и приятна процедура. Лимфната система включва органи, възли и съдове, които изпълняват три основни функции – баланс на течностите, абсорбция на мазнините и имунологична защита. Когато тази система не работи правилно, тялото не може да премахне токсините, да се бори с вирусни, гъбични и бактериални заболявания или да регулира количеството течност в тъканите. При нарушение на лимфообращението настъпват процеси, които могат да създадат отоци в отделните части от тялото, върху лицето. Пациентите започват да се чувстват недобре, започват да изпитват една тежест и също така и психоемоционалното им състояние се влошава. Дори могат да изпитат едни депресивни състояния. Чрез мануалния лимфен дренаж ние въздействаме върху лимфообращението и по този начин регенерираме тъканите в нашето тяло. Тази тежест, за която говорите, тя къде се усеща?
Тя се усеща в най-вече по крайниците, видимо се вижда, отоци се забелязват, също и по лицето могат да бъдат забелязани. За да се почувства добре човек, една процедура такава достатъчна ли е? Резултатите и усещането се забелязват още след първата процедура, непосредствено след процедурата, но за да имаме концентрирано въздействие и да задържим резултата, който искаме да постигнем, са нужни няколко процедури, които могат да се изпълняват през ден. Бихме могли първоначално да започнем с един курс от 10 масажа, мануален лимфен дренаж, които да бъдат изпълнявани през ден, след което може да се направи веднъж седмично по една процедура да се прави за профилактика. Това е процедура, която може да се ползва целогодишно, нали така? Това е процедура, която може да се ползва целогодишно. Дамите широко се възползват от нея, освен при създадени патологии, при лимфен застой, тя може да въздейства и върху красотата на дамата, изразена върху нейното лице, спомага за изглаждане на първоначалните мимически бръчки, които се появяват, всички знаем, след 25 годишна възраст. Чрез мануалния лимфен дренаж, приложен върху лице, ние съдействаме за възпроизвеждането на колаген и еластин, с което нашата кожа се храни и се вижда и отвън. Възможно е да се прави на тяло, като може да се работи като самостоятелна процедура, може да се работи в комбинация с антицелулитен масаж. Прегледа може да бъде извършен от рехабилитатор, кинезитерапевт. Тези специалисти имат компетенциите да установят дали това даден пациент има лимфен застой, каква степен е, ако има целулит, в каква степен е. Лимфният дренаж също се прилага и при пациенти след заболявания, не само като естетична процедура. Доста често е включен в програмите след мастектомия и хирестектомия. Антицелулитен масаж можем да прилагаме целогодишно. Масово, разбира, срещам отзиви от пациенти, че той е болезнен, неприятен и доста често се отказва като процедура поради тази асоциация, която правят. Правилно изпълненият технологично антицелулитен масаж не бива да бъде болезнен и да причинява неприятни усещания, а той трябва дори да бъде приятен. Можем да, след установяване на степента на целулита, можем да започнем с програма, включваща процедури с антицелулитен масаж, като първоначално те могат да бъдат по-интензивни, могат да се правят 3 пъти седмично или през ден и в последствие отново след един курс между 10 и 20 процедури можем да направим поддържаща терапия и веднъж или два пъти в седмично да прилагаме антицелулитен масаж като самостоятелна процедура или в комбинация с мануален лимфен дренаж. Целулита е проблем на много жени. Може ли жената да се освободи от него дълготрайно? С постоянство и с постоянна грижа, мисля, че резултати ще имаме постигнати положителни и можем да бъдем освободени от целулита. И не само от целулита, и съпътстващите с него проблеми, които води той. Тъй като освен естетически, първоначално го гледаме като естетически проблем, но той си има и доста здравословни нарушения върху организма. Целулитът засяга близо 90% от жените и дори тези от тях, които нямат проблем с излишни килограми. Целулита представлява натрупване на масни клетки, прегрупиране, което може да бъде в резултат на нарушена обмяна на веществата, в резултат на нарушение на съединителната тъкан в самите масни клетки.
приема се като естетичен проблем масово, но той си има и нарушение в здравословното състояние на нашите пациенти. Антицелулитният масаж е отлично помощно средство като част от пасивната кинезитерапия към програмата за редуциране на тегло и за здравословен начин на живот. Обикновено целулитът се появява в областта на бедрата и ханша, а в последствие със задълбочаване на проблема засяга и други части на тялото – корема, подбедриците и задната част на ръцете. Мануалният антицелулитен масаж е сред най-ефективните методи в битката с целулита. Антицелулитният масаж се изпълнява мануално. Рехабилитаторът е терапевтът, е човека, който най-добре ще усети тъканта, с която работи, и оттам можем да си направим точната дозировка за конкретния пациент, което е необходимо при изпълнението на една програма. Не всеки ден похватите са еднакви, не всеки ден дозировката е еднаква и съответно и натиска. Това е по преценка на терапевта, който работи с конкретния пациент и по състоянието на пациента в момента. Колко време продължава един такъв масаж? Антицелулитният масаж може да бъде изпълнен както на отделни части от тялото, така и на цяло тяло, в зависимост от потребностите на пациентите. Като времетраенето може да бъде между 50 и 90 минути, в зависимост от това колко голяма е частта, която обработваме. Антицелулитният масаж, лимфния дренаж могат да бъдат като част от една комплексна програма. Това е част от пасивната кинезитерапия, извършена от терапевта. Пациента не върши нищо. Хранителният режим е друга важна част от програмата ни за здравословен начин на живот, за редуциране на тегло, за промяна в състоянието при наличие на целулит. Храната е много важен компонент в тази програма. Би било чудесно да комбинираме тези процедури с подходящ хранителен режим за конкретния пациент. Би било добре, ако в периодите, когато се правят процедури, свързани с подобряване на дренажа на лимфата, менюто е по-богато на пресни плодове и зеленчуци, евентуално сокове, смутита и така нататък. И бъде, как да кажа, да се ограничи в максимално да се ограничи приема на готварска сол. Тъй като солта има свойството да задържа водата в нашия организъм, съответно ефектът от тези процедури ще бъде много по-малък, няма да бъде така забележим, ако храните, които консумираме, са посолени. И тук ще отворя една скоба, ограничавайки солта, която добавяме в храната, примерно в салатите или в сандвича, който си правиме, това не е достатъчно. Защото в много храни има всъщност скрита сол. И много хора не подозират за това, че не добавяйки сол към храната си, пак приемат значително количество натрий. Това са предимно готовите продукти, готовите храни, като например сирене, кашкавал, маслини, но също така много сол има и в хляба понякога, т.е. той също е така сериозен източник. И разбира се, най-големи количества сол приемаме с junk food, т.е. чипсове, снаксове, крекерчета, които са допълнително, за да бъдат вкусни, овкусени с не само натриев хлорид, но и натриев глутамат, който отново е източник на натрий, съответно води до задържане на оттоци. Така че една диета без тези готови продукти може да включва, разбира се, готвени храни, но нека да не бъдат купени отвън тези готвени храни, тъй като също са доста овкусени с сол. Т.е. диетата да съдържа повече салати, повече плодове, повече фрешове и разбира се може да има и от всичко останало, но с умерено солене, бих казала. Трябва ли да се увеличи приема на вода за сметка на прием на готови сокове или чайове? Това е много индивидуално, зависи човека колко вода е пил общо взето.
Може голямо количество вода да се приема, да се препоръча всъщност да се приема голямо количество вода, ако човека наистина не консумира много плодове и зеленчуци и сокове. Но ако приемаме едни така по-големи количества от тези сурови продукти, не е необходимо да се залита в литри вода. Част от активната подготовка на тялото за топлите дни може да бъде фитбола, аеробна и силова тренировка с помощта на специална гимнастическа топка. Когато аз бях студентка преди 12 години в медицински колеж Варна, фитболът навлезе като средство в кинезитерапията за специалност рехабилитатор на медицински колеж. Фитбола представлява голяма надуваема топка, може да бъде използвана с лечебна или профилактична цел. Той има огромно въздействие върху човешкия организъм, въздейства на почти всички системи и органи, на мускулно-скелетния апарат, на психоемоционалното състояние, спомага за редукцията на тегло и извайване на фигурата. За първи път големите надуваеми топки се появяват в Швейцария, като упражненията с тях се прилагат единствено с терапевтична цел при деца с церебрална парализа за подобряване на равновесните им реакции. Малко след това фитболът започва да се използва успешно и в кинезитерапията при наличие на неврологични и ортопедични проблеми. Вече над 40 години надуваемата швейцарска топка намира широко приложение в аеробната гимнастика, фитнеса, в програми за изправителна гимнастика, както и при редица патологични състояния на опорно-двигателната система. Фитболът може да бъде използван от пациенти в различна възраст. Той може да бъде приложим както при кърмачета, така и при възрастни. Тъй като топката има една специфика, има вибрационно въздействие, това вибрационно въздействие създава релакс върху организма, когато, примерно, сме легнали върху топката или седнали. Тези вибрации, които тя издава, въздействат релаксиращо върху организма. Фитболът е отлично средство за извайване на фигурата, помощно. Участва в програми за редуциране на тегло, за повишаване на тонуса. Ние прилагаме програма, изградена с помощта на фитбола. Това е един забавен метод, който нашите пациенти го изпълняват с лекота. Те не идват по задължение да правят упражнения с фитбол. Голяма част от тях споделят, че за тях това е удоволствие и не идват по принуда, което ги стимулира за още по-голямо упражняване и съответно за постигане, по-близо сме до постигане на целта си, да изваем и нашата фигура. Тези упражнения стягат и тонизират мускулатурата, като същевременно укрепват костите и ставите. Достъпът е свободен за всички граждани. Програмите са насочени, тъй като фитбола има всестранно въздействие, може да бъде приложими като една тонизираща гимнастика, като едно отвличане от ежедневието. Всички, разбира се, са добре дошли да опитат нашата гимнастика в фитбол. Както всяко нещо си иска постоянство, още след 5-6 процедура започваме да усещаме разлика в нашето тяло. Усещаме една енергия, която излъчваме, ставаме по-енергични, вече видимият резултат от посока изваиване на фигурата след седмомесечен курс започва да се вижда видимо. Някакво ограничение в храненето задължително ли? Както всяка една програма, това би било допълнително въздействие по посока редукция на теглото. С редовни тренировки по фитбол се нормализира кръвното налягане, редуцира се телесното тегло и се тонизират всички мускулни групи. Оформя се правилна стойка
и се укрепват гръбначните мускули. Фитболът стяга изключително бързо проблемните зони – корем, талия, бедра и седалище. Ние препоръчваме балансиран хранителен режим и съчетан с упражненията по фитбол, които могат да бъдат комбинирани с масаж на тялото, насочен към наличие на целулит и дренаж на тъканите. За първи път тук в колежа разбрах за фитбол и в последствие се записах на аеробика, където там имах възможността да правя упражнения с фитбол и ми стана много интересно и в момента обмислям вариант дори да си купя такава топка, защото много ми харесва. Как се чувстваш след упражненията с топката? Ами много добре. Харесва ми да подскачам с топката, забавно е, интересно е, има много различни възможности от различни изходни положения. Твоята първа среща с фитбола тук ли беше също? Определено беше тук и се радвам, че това е място, където се запознах с този метод на кинезитерапията. Как се чувстваш след тези упражнения? Определено се чувствам тонизиран, енергичен, пълен с енергия. Също и понеже имам проблеми с кръста, фитболът помага при доста видове мускулни дисбаланси. Успява да ги коригира и да възстанови правилния тонус на мускулатурата. Не са необходими кой знае колко усилия човек да изглежда и да се чувства добре. Нужни са малко постоянство, последователност и самоконтрол. Правилната и системна тренировка, съчетана с подходящ хранителен режим, е ключът към доброто здраве, красивият силует и повишеното самочувствие.